да не нарушаваме традицията. Големи едри пси. То се вижда. И страхотни ръчета. Какво се не? Ой, какво се не? Виж. Не може да тръкне само. Вот. Тук има една щипка. Ама и аз съм тон. В тон де. Къп. Синьо. Морячо съм. Я да те видя. Так. Тръгна речо кабина. Ето една щипка 16-3. Какво да правиш, жълтинката и тя? Как фана на телефона? Вижи го. Не фана да преста сега. И така, осигурена вечерята. Да се залагаме за работа.